24, 46, 04, 06. Не, няма да се бавим с това. Няма става от ваш. И предвид, че имаш право на тези избора. Много да е. Да, че бъдеш да срежим тогава. Това е просто толкова влиза толкова. Това е. Трябва да заради полицина да бъде. При мен е първо трябва да се даде това. Ами, да, вече се спрятаха, което беше право, че добре не знаме толкова.